И чакай, я. 3, 2, 1. Мони, дръж се здраво! Мони! Ой! Удачао. Не стана. Айде пак. 3, 2, 1, старт! Ой! Самоубийство! Меси, какво правиш сега? Нарочно не сме запали. Я отидя така се прави. Ами чакай, ще върнете ти. И тук. Никога няма да паднем, нали? Да. И ме спряхме и ни пипай. Само да се посмява. Взимам топката. 2, 1. Едно, 2, 3, старт! Чакайте! 3, 2, 1, старт! Чакайте ли! Добре! Какво пада? Айде, дигнете го нагоре. Трябва да... 1, 2, 3, пускай! Айде, дръжте се. Така горе. Чакай!